вечер, уважаема публика. Благодаря на Code Fashion за възможността и за честта точно аз да връча тази престижна награда. Развълнувана съм, защото в моя 30 годишен скромен стаж пред очите ми са израснали три поколения фризьори и смея да твърда, че една голяма част от тях днес са достойни за световния подиум. Нека да видим тази вечер кой е най-достойният от тях. Дами и господа, Ивайло Колев. Добър вечер на всички. Шефката е тук и от Code Fashion. Ми се обадиха да съобщя на моя най-уникален, най-добър, прословут приятел Ивайло Колев. Добър вечер, как сте? Добър, Гери. Искам да ти кажа нещо, което е изключително важно, Любов. Ти си фризьор на годината отново! Ти си луда. Оставяш го много добре. Ти си прекрасен. Какво ще кажеш на хората, които винаги сте подкрепали и продължават да го правят? В интерес на истината, много исках тази година да стана фризьор на годината, не за друго, не защото съм най-уникалният и грандиозен фризьор. Си. Да, за сигурно съм добър фризьор, но винаги посвещавам наградата си на някой. За мен това е много важно. И тази година исках да я печеля, за да я посветя на българските жени. Защото на тях никой не им посвещава нищо и аз ще посветя моята награда на тях. На силните майки, на силните дъщери, на силните баби. Изобщо на всички силни жени, които се борят в България за всичко. На домакините и на жените, които са просто най-красивите и поддържат. Ето един пример за едно силно момиче, което се превърна в силна жена пред очите ми. Обичам те много. Бабе, обожавам те. Искам да кажа на всички здравейте от мен. Аз съм Гери Никол. Той е човекът, който заслужава най-много тази награда. Винаги ще го подкрепям и искам да кажа на всички хора, които искат да бъдат различни, на всички уникални дами, че в неговите ръце ще бъдат най-много идентични, индивидуални и уникални. Бабе,